Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care. Здравейте на всички от YouTube, аз съм Михаил The Guardians и както може би виждате, това е Among the Sleep, една хорор игра, която избрах и реших да снимам на нея и може би ще направя една поредичка. Ще бъде според мен интересно да игра на хорор игра, при положение, че аз се плаша от хорор игри, според мен ще ви бъде интересно да гледате как аз се напикавам от страх. И да, като цяло, отначало ще ви разкажа съвсем малко за играта. Няма да ви разказвам самата игра, също ще ви разкажа, не мога да се изразя правилно. Ще ви разкажа съвсем кратко за какво се разказва. Вие сте едно бебе, което просто си е бебе на 2 годинки. И майка ви имам, доколкото за някакви проблеми там с духове и с такова. Или вие просто въображението ви такова. Не знам точната история на играта, но знам, че е доста крипи и не искате да играете през нощта. Не искам да изглежда, че в момента игра през нощта, защото в момента е 8:21. Не искам да излизам като пъси. Така... Така... Да, като начало за играта започва с вие сте едно съвсем нормално бебе. И е като бебе симулатор 2017 година. Чуби, колко сладко. Това ми напомня, когато бях малък. Нали, взимаха нещо и се звучи само брррр, самолета идва. Неква аз винаги се херих много. Напомня ми за бебешките години. Така, играта върви с стабилни 50 и няколко фрейма. Надявам се да не лагва като гледате клипа. Стига до 60 61, което за мен е добре. И може да забравя, че аз играя на лоу графики, защото ако играя на Extreme, Height или... По принцип мога да играя на Very Low. Всъщност, да, аз играя на Very Low, но ако играя на Medium или на Extreme или на Height, вие ще гледате клипа, всъщност ще върви с 30 време, в което означава, че клипа ще лагва, няма да ви е приятно да гледате. И реших да се съобразя с вас и да гледате клипа на по-стабилно да си върви, да не лагва и да ви е по-приятно да гледате. Така, като за начало съм от... Окей. Какви звуци издал бебето? Какви звуци? Така, Courier Byte Studio. Да, между другото, феновете само ли ще си кажат, това е Nocturne или Z Darkness. Да, като ясно съм на това мнение. Вие като вие тъмно се сещам за Nocturne. Не знам ли е нормално. Явно наистина съм в едно лига. Presence. Наистина много хубаво интро. Не искам точно... Съжалявам, че трябва да прекъсна хубавата интро, но ще обича малко, защото наистина нищо почти не се чува. Чува съвсем леко. Аз искам и вие да чувате, аз да чувам, но ми е приятно. И клипа се получи сравнително добре, при положение, че ние сме нови и никога клиповете не си получават добре. И ще гледам, между другото, моите поредици са малко по-кратки. Не като на The Forest поредицата, която е 24 минути, няма никакъв едит и става безинтересно и просто въртиме в кръг. И обсъждаме къде ще ни е къщата. Няма значение. Music Volume ще го направя 5. Да трябваше май правя настройки по време на клипа, но това ще ми извините. Окей, нищо не се чува. Карай. Among the Sleep. Така, истина много интернет, много ми хареса. Не иска да отворя устата. Фак. Играм съм играта, оставяме там в това кътчето. Отиваме и взимаме от там нещо като съндък, онова мечето, ето говорещото ходещо мече. Да, като цяло играта съм играла един път, и то соло, до там, току-що, там до куфра да взимаш съндъка, да взимаш мечока. И да.
Да, мама ще се върне след малко. Да, след малко. Трябва да се върнеш преди да ме изядат сянки и духове. Така. Да, и тук са махаме тия неща и съответно така се мърквам в този тунел. И излизам от тази страна, джемпим тук, защото сме паркуристи. Така, Space to Camp и е... Как е сложно така да сглавам, че ето тук да си скочиш и да си паднаш на главницата, ти е по-приятно. Да, между другото, играта наистина е доста реалистична, точно като бебешка стая. Има си всякакви такива дживички на бебета, има си слончета, има си влакчета. Не искам да... Също ще ви споделя нещо, аз преди 3 години си играх с такова влакче. Само лича други неща. Yeah, hey, you found me. Да, намерих се, приятели. My name is Teddy. Nice to meet you. Да, между другото, What's your name? чува се според мен, съм огласил да се чува перфектно. И вие ще чувате, аз ще чуя, няма ви, ще си чувате мислите, Not което е much of a talker най-важното. yet, eh? Значи, да, между другото, английски ми е много добър. Но колкото Let's виждам, play a game. казвам, че не мога да говоря много. Да играм игра. I know. I'll hide the pink Съм elephant сравнително while добър, you're not казах. looking. Оп. Окей, сериозно. Просто ще направя така и страйк. Come here. Turn around and cover your eyes. Лев маст, пушвам живца. Как? Еска. Нека си затворим очите и ще видим какво ще стане, нека ги отворим вече. You can look now. You can look now. Сега може да видиш. Доколкото преди малко видях Pink Elephant. Ето го. Вот. Pink Elephant, розов салон. You found it. Намерил съм пак. Ето, плюшено слънче. Ето тук е. Wow. Между другото, наистина стаята изглежда много приятно, докато не излезнат от ние сянки, които могат да изядат. Така, но сега както да стигна, може би... Ооо! Yes! Сега, която силна, силна. Не съм ума. Прави фори Михаил. Така, аре, включваме това. That's a nice melody. Защото не чуя никаква мелодия. О, мага, аз го направих. Леле, как ще чуя мелодия, аз съм го направил на 5, но 5 нищо не се чува. Как му съм толкова... Добре, бе, на играта, колко трябва да го увеличиш това, че се чува, бе, стига. Нищо не се чува, наистина. Окей, добре. Поредния фейл. Към 10. Окей, наистина нищо не се чува. Добре, просто няма да я правим. Чува се как говорят поне при мен. На такъв може да се чува. Надявам се да се чува, защото няма да е много приятно. Хорор игри без музика, такива зловеща. Само представете да си играете Outlast или Slender и ви пускат, да кажем, не знам, нещо от сорта на... Нямам никаква идея. Да пускате Криско, да играеш Outlast. Дали ще ви е страшно. Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well. Вече чули видеото вече. Така, между другото, доста реална между другото игра, защото вижте възглавници как се мачкат, някакво такова само са истински. Does it run? How do you start it? Да, този влог, ако стартвам, приятел, ето този бутон. Не знам, може би си тъп. Ето го. Round and round and round. Да, върти се. Това се кефи, не знам, като ме се кефи, ето. Hey, pick me up and carry me on your back. Така, I want to show you something. нека го вземем, казвам я го You вземем. need someplace Ми very покажи нещо. dark. Да, добре, бе, как сега ще ми покажеш тъмно място, стига. How Това е about гадно. your closet? Да, разбира се, гардероба. Защо просто не си легнем там. Не си легнем и просто не заспим, защото It трябва has to да be darker. бъдем в... Shut the Да, между doors другото, completely. много интересно, сега нямам абсолютно нищо, като го затворя, гледайте сега какво става. Като го затворя... Ето, гледайте сега. It has to be darker. Оп, Shut the doors completely. да, направи го това.
Добре, This will do nice. ето, и се отвори някакво като измерение с едно. Как мога There да... are no monsters in here. Нямаш чудовище тук. If you ever feel Повярвай. scared in a dark place like this, you can hug me tight. Окей, добре. Такива места в хоррор игрите просто са най-гадното нещо, което ще помня, просто ще залегна. We must Най-гадното be нещо, което careful. може да се случи. Да типа с тия директ следва някакви хора. Значи с мъчето може да си светина. Мъчето явно като лед лампа. I think something's coming. Да, надявам се нищо да не идва. Казвам, че няма чудовище тук, лъжец. Какво наречем мала чудовище ли? Так, като тя наистина. Ефект звон, блин звон. Просто правя мастера на 9. Чува съвсем леко, значи още малко трябва да го увлека. Увлича. Чакай. You've got to stop hiding from mommy. Ще се опитам да превежда малко. Ти си кажеш мама. Мама ще е много тъжна. Не можаха много. Да се е време за легло, за спане. Да, толкова съм. Чувствам се като, наистина като бебе. Не, аз съм в истински живот съм като, наистина се чувствам като бебе. С тези песнички, с тези целувки. Good night, sweet dreams. Пичува, след малко наистина ще речко. Надявам се да добиете погрешна представа. Просто правилно е така 15. Да чува съм музичката леко. Много, защото на много клипове, може би сте видяли клипа Лоша новина, направих първият, в смисъл, бяха два клипа. Първият беше едва се чува, защото си бях увеличил аудио настройките на Макс и едва се чувах, аз буквално се чувах като, не знам, само шепнах буквално. И направих втори клип и да, знаете за какво става въпрос. Да, да спиваме. Толкова уютно изглежда всичко. Така, да, паранормална активност в ингейм. Така, 60 фрейма, сега би трябвало на тъмно фрейма да се увличат. Поне според мен. Но не, няма да се увличат, няма на тъмно. Няма да се увличат. Остават си на 60. Така, защото се движи само. Защо не? Да. Надявам се само да е паднало, а не някой да го е бътнал, защото този някой ще си имам проблем с бебета. Така, сега как може си... Окей. Пичу абсолютно в идея как да направя настройките, че аз да се чувам, вие да чувате и също време да си чувате мислите, както и аз. Наистина никаква идея няма. Просто ако правям така и вече няма да пипна, защото наистина доста голям фейл стана с това аудио в тази игра. Запад нищо не се чувам, но аз наистина не знам какво трябва да направя. Но просто няма да пипам. Ще се втори епизод мисля, като направя друг ден или утре, да поне да бъде с хубави настройки, да се чува всичко и да бъде всичко на мястото си. И това ще го направя преди клипа. Няма да ви досаждам с аудиото в клипа. Там са да форма. Благодаря ти. Нещо не е как трябва. Трябва да крия малките. Нещо време печала.
Играта наистина е доста крипи, поне за мен. Някой сега ще кажат как може да спаш в тази игра. Повярвайте ми, ако играте на чиста тъмна стая, на втория етаж няма никой, наистина ще ви е крипи, може би и за наистина като паси, но не. Така, какво правя в момента, аз не знам. Просто искам да отбия номера, за да слеза. Защо трябва да слизам, обяснете ми? Що са толкова гадни? Wait, might be listening. Така, винаги на първия етаж се случват такива нормални някакви активности, паранормални активности. Така, нека влезем в тази голяма стая. Холи. Фак. Добре, да като цяло май това е самия нещо, това, което те преследва, е една сянка. Не може да е сянка, може да е някакъв като дух, нямам никаква идея какво е. И не ме интересува. Да, като говоря може да се обърквам. Надявам се да не е толкова голям проблем. Старая се все пак. Това е най-важното. Да, между дивана, ето тук най-доброто скривалище. Сега просто стои на това малко да му се успокои сърцето, че ще малко сърдечен удар ще получи. Та, скоро като има фейскам, може да правим тренировка лав чален, да гледаме такива видеа, да видим гледате реакцията. И да все пак да не излизам толкова грозно, трябва да се нагласи камерата, така да не излизам като все едно се събужда сутринта и първи час имаме тест по математика, същото. Мен днеска ми се случи, само че не по математика, по история. Така че разбирате болката ми. Аз също не знам къде се намирам. Петък е първи час. Спи мисля само вече за съмне, защото е петък. Но те ще ми имат тест, което няма нищо общо с клипа. Но... така... Затворих се в шкафа. Минах по безопасен път. И ето бъг в графиката, ако виждате. Там горе, както ми идва. Няма никакво значение. Важно, че играта наистина ми харесва. Изглежда доста интересна. Надявам се на вас да ви хареса. Но ако не ви хареса, може да напишете в коментарите. И ако видите някаква идея за хорор игра, може да напишете. Аз мисля, не знам много хорор игри, знам Outlast 2, но демото не знам. Вече поне аз не го намирам в Steam. Никъде не го намирам наистина. Слендър, всичките Слендър там, Гариво и всеки такива. Клипа гледам да не е много дълго, защото без едит и без... може да има съвсем едит с интро и аутро, но без качествен едит смисъл става. Много скучно става, както на The Forest Patrol, ви е станало доста скучно да гледате 24 минути и ние как се въртиме в кръг и не знаем какво правим. Извинявайте за което. Няма нищо. Не. Така... Като цялото действие сега се развива в нощта. Предполагам, че е към 1-2. Нека да отворим тази врата. Стигаме до това легло, което може би е майка ми, не знам. Да, между другото, мисля утре да снимам клипа. И ще да е през деня и наистина ще ми бъде по-приятно да снимам клип на хорор игра през деня, защото атмосферата наистина не е също, когато играта през деня не ви е толкова страх. И особено като сте приятел, примерно за ме е страх, но като игра примерно Slender Spirit, изобщо не ме е страх, но като игра соло, наистина побия тръпки. Според мен е при всеки така. Окей, нещо се мръдна. Сигурен съм. Така, мамо. Отбий се, бе. Няма никой. Окей, нека се скрием под леглото. Надявам се никой да ни изяде, да ни влече и да ни убие. Да. Типично това нещо като, не знам, като пример от хора игрите винаги, или някой ще отвори отвътре вратата и вие няма да го видите, ще го следи, ще го убие накрая, или поне ще се опита да ви убие. Или просто
вратата сама се отвори и вие трябва да разбира се да ходите. Нали, отвънка е толкова, виж, толкова страховито. В смисъл, някакви високи дървета. Но искам да видя какво изглежда. Ако се кача на лодка, ще се види. О, вижда се. Тя нещо. Така, нека продължим напред, да се оплесвам в различни моменти от играта. Така, ние се върнахме от там, където дойдохме. Преди този стол, бе. Да видим, тук минавам винаги, защото се чувствам в безопасност. Не съм безопасна, но се чувствам като. Холи. Не. Мога да не ме убивай, бе. Аз съм някакво 2-годишно бебе. В главата ми е само играчки, изпане и игри. Самата глава не ми е духове и сянки и всеки такива глупости. Надявам се да разбирате. Така, нека влезем тук. Така, тук има да светлина от... Окей. Да, между другото, може да забелязате, че играта наистина аз се стряскам. И според мен ще е по-интересно да гледате така, когато аз се стряскам. Защото ще ви е доста фън да гледате как аз наистина се напикам от страх. Pray from here. The Guardians. Нека слезна надолу. Така, това е наистина доста хубаво. Това е мазе, но мазето е сиво и всичко все едно е във вода, смисъл, или нето стои във въздух. Нека мен, нещо като памет, казваме чока. Има нещо такова, някаква такава джунджурия в инвентара. Нека се спуснем по тази празалка надолу. Оп, лоудинг. Така, надявам се да ви е интересно да гледате играта. Поне на мен ми харесва. Да, добре съм. Към Playhouse. Добре, как? Но в средата нищо, че има някаква къща. Това не е май в въображението или не знам, нямам никаква идея. Да, затворена. Къща изглежда много между като от приказките. Направо го фанаме. Да, през цялото време съм с една сладка пижамка. Така, нека го хвърлим отвътре и да ни отвори и всички да сме удовлетворени с играта. Така, мисля да тук да свърша с първи епизод на играта. Надявам се да ви хареса играта. Разбира се, ако не ви хареса клипа, може да излезете, но ако ви хареса, може да се абонирате и да харесате самия клип. И до скоро! I show you every